Айде, алуй камера. Айде. Това е новия Азис. 2011, не 10-та, 11-та. Азис в бъдеще. Сега в Берлин събира пари за брашно. Ще правим фурали с него, педарас. И сега ще изслушате една хубава песен. За какво казваш? Валла те обиди неща казваш, които не съм аз. Първо, не трябва да обиждаш, защото си ми бодигар, ще се държа от тази заплата. Хубаво. И затова и сега го изслушайте. Новия Азис. Заповядай. Почуй, бе! Сега трябва, момчета, вие сте ми бодигарти също. И сте ми той. Кажи! Ще го държа този, защото не нужда. Какво трябва, брат? Ще го закова. Ади, чао, Лян. Кажи. Сега, кой бодигард си по-доволен? От този и от задния. Чао, Лян. Hadi çal lan. Çalacak mı çalmayacak mı bu almayacağım onu. Haydi. Целувай ме я. Тя. А ще пееш ли, ама да пееш? Ще пея, ама... Зордан geçiyoruz mu ya? Мисля, Bu nereye gidiyor? Zümründe en iyi. Onu yapacak ya. Аз оттам знам къде. Hadi ellerim dondu. Аз знам къде бе. Ellerim dondu Aziz. Какво да бе? Дай millet. Дай ми кур. Ya asılmayın ona, hadi ellerim dondu lan. Hadi be be. Какво да пея бе хора? Asılmayın ona. Не е лесно да си певец, наистина. За такива. Klipi bozdu. Какво да пея? Ей, обичам те. Da go pravi искам. Обичам те. Да го правя искам, с те да се натискам, Се иска да се нека да натиска. захапя твоята уста. Да го правя. Ezi. Давай, продължавай ти, ва. Аз ще правя всичко, щом си пожела. Още съм се разда. Bodyguard çal. Утре ме мрази, после ме жела. Вече го набили изписи. Давай, да. Ще измрънкам.